тук разместено на 1.16. Дай напред. Дай. Влез под вода, ама нищо, дай. Дай. Ти означава, че е олегнало, щом държи вода. Дай. Я малко назади, оп, дай малко назади и задържи. Дай назади. Дай да уми камерата. Виж, чакай. И всичките тръби размести. Виж ли го е тук? И това на видеото на компютъра ще го пратиш. Въпросът е, че държи ниво. Значи е олегнало, няма буклуци, няма нищо, обаче държи. Може ли още шини? Излези. Дай. Тук вече няма ниво. Дай. Чакай полека. Дай. Давай. Давай, полека. Давай. Оп. Ето тук е къде е каменина. Ние зато и тук не може да вземе нагоре. То са бил, което сръб. И е тук къде се спират кърпите. Но то не е какъв спорим. То не е заостено нагоре. То не е заостено към хората, като хората, ама то е вече 5.17. Да видим дали не светим там. Я виж. И да не е размислено тук. Тук е размислено. Тук е голата. Дали му то размислено. Я само така лап да видя, че нищо не видя. Не са да помили ли да се Тя се е причупила се едно. Тя се е причупила и тя таковата дюзата горе би в таковата храма. И виж тук как няма вода, тук държи ниво, после пак излиза. И там е сухо вече. Там де държи нивото, виж, че трудно премина камерата. Там къде държи нивото, трудно премина камерата. Еми, то има нещо, цялото трасе е за смена. Тъй.